Трябва да кажем едно голямо благодаря на целия наш отбор, на нашите футболисти, защото те приеха безрезервно това, което им беше съобщено и продължиха учебно-тренировъчния процес така, както трябва да бъде. Утре заминаваме за Македония, където в събота ще изиграем една контролна среща с Хоризонт Турново. И надявам се всичко да бъде наред относно плащанията, относно лиценза, защото наистина нашите футболисти се вълнуват от това нещо. Те четат постоянно всички медии и задават въпроси, които така бих казал, че водят до една разконцентрация в техните глави. И затова се надявам силно, че колкото по-бързо приключи тая сага и всичко е наред, да може отбора да се концентрира и да се готви за така важния матч другата седмица. Добре, давай, Веско. Това много трудно някой може да си помисли и да го каже. Защо сте решили, че има групички против Стойчо Младенов? Не съм забелязал такова нещо. В никакъв случай не може да се говори за такова нещо. Надявам се, че отбора е консолидиран. А кой какво си мисли в главата и с кого говори вечерно време и си пуска SMS-и, аз не мога да знам.